Сега другите новини. 19-годишен се оплака от жесток побой в полицията. Според Иван, той станал жертва на полицейско насилие и бил принуден да подписва признание, че е пребивал бежанци. А от полицията изцяло отричат версията му, дори го обвиняват, че е посегнал на тяхна колежка. Вероника Димитрова потърси истината. Гритаха ме в лицето с бутуши. Ме подута челюстта от тази страна. Следа от електрошока на ребрата. Белезите били от полицейски умруци и ритници, твърди 19-годишният Иван. Той и приятелят му били задържани преди ден в района на Сточна гара, докато се разхождали. Имало били бити бежанци, там някакви хора, и те почеха да ни натискат да си признаме, че сме ние, и ни фащат нас буквално и ни вкарат в патрулката и почват да ни бият. От МВР обаче твърдят, че след като видели патрулката, момчетата се разбягали. Докато ги гонили, едното дори ударило си мрук униформена служителка, която получила комоцио. Не съм удрял. Не сме оказвали съпротива. След гонката момчетата били задържани и откарани в петорайонно, където твърдят, че били жестоко пребити. Вкараха ме в туалетната, отивахме до туалетната, защото там няма камери. И имаше 5 полицая вътре и почнаха да ме бият с шутове. Ето устната ми е подута отдолу, степена е. С електрошок и с ръце и с кубинки мерите. Бяха си хвърлили радиостанцията в туалетната и ме караха да я вадя с ръце. И след това ме караха да оближа антената. От МВР отричат. Задържаният не бил унижаван, нито бит. Охлузванията получил след като се спънал и паднал, докато бягал от полицаите, които го гонили. Те ми казаха какво да пише точно. Да си самопризная, че съм участвал, че те са ме заловили, че съм участвал в този даден бой. И самопризнанията дошли, въпреки че и до днес момчетата твърдят, че са невинни. Срещу единият от задържаните вече има и повдигнато обвинение. За новините на Нова, Вероника Димитрова.